Как е възможно? Ева със сигурност не разбира. Големият ти син бе убил по-малкия. Откакто тя и Адам бяха напуснали Едемската градина, нищо не се случва по план. Толкова много се бе старала да ги възпита с добри принципи, усърдна работа, почит към Бога. Все така ли ще боли? Бог наистина ли не вижда усилията и да върши Неговата воля и да приеме наказанието за своя грях, а сега страдат и собствените й деца? Всичко е прокълнато, разбито, изгубено. Дали изобщо са останали благословения в Божията ръка? Той отхвърля истински ценните неща за едно благословение. Благословение взето чрез измама. Яков е алчен и горделив. Краде от брат си Исав без да мисли за последствията. Измама, страх. Минават много години преди братята най-после да се срещнат отново. Но той има право да ги убие. Бяха го мразили, подигравали, хвърлили в рова и продали като роб. Тежък труд, отхвърляне, безнадежност. Братята на Йосиф постъпват зле с него, но и той е виновен за самохвалството си. Гордостта го бе заслепила. Не е съзнавал как наранява братята си. Гордостта винаги води до падения. Слугите на цар Давид обикват Авесолом, а той преследва егоистичните си цели и предизвиква гражданска война в Израил. Колко крехка и незащитна е властта, ако се пожелава за лична изгода. Скоро след това царството пада. Царство, чиято цел никога не е била да издигне човека. Всичко изглежда загубено. Ако едно царство се раздели против себе си, това царство не може да устои. Разделяй и владей. Стратегията на врага винаги използва индивидуализмът на човеците, неразбирателствата и егоизмът им. Разделени в бунт против Бог, израелтяните са завладявани отново и отново. Но Господ не изоставя народа си. Дори когато те забравят за Него, отхвърлят закона Му и се мразят един друг, той все пак показва своята вярност. Персийският цар Кир поглежда благосклонно към тях и издава заповед да се върнат в родните си земи и да построят Божия дом отново. И така те се прибират у дома. Заедно издигат олтара. Заедно жертват на Негов прослава към Бога. Заедно започват строежа на храма. Положили основите, левитите вдигат кимвалите, свещениците взимат тръбите и над изграденото в единство и с Божията мощна ръка гордо се понася песен на прослава и благодарност. Народът подема песента с сърца, изпълнени с почит към Всевишния. Строежът на храма изисква жертви, посвещение, единство, видение. Едни да носят дървен материал, други да местят камъни, трети да готвят за работниците. Къде виждаш себе си? В историята за непокорните израелтяни и тяхното завръщане при Бога. Брат на Йосиф ли си, заслепен от завист и гняв, или си роб израелтянин, който строи храма с народа си? Цар на Израил ли си, който воюва срещу царя на Юдея, или си левит, който вика слава рамо до рамо с братята си? Къде виждаш себе си в тази история? Бог върши невероятни неща чрез единството на своя народ, когато всички са заедно. Исус, синовете му и братята му, Кадмил и синовете му и синовете на Юда станаха като един човек, за да надзирават работниците по Божия дом. Също и синовете на Инадат с техните синове и братя, левитите. Когато зидарите положиха основите на Господния дом, поставиха свещениците в одеждите им с тръби и левитите, Асафовите потомци с кимвали, за да хвалят Господа според наредбата на Израилевия цар Давид. Те пяха ответно, като хваляха Господа и му благодареха, защото е благ, защото е довека милостта му към Израил. Целият народ нададе голямо възклицание и хваляше Господа, понеже основите на Господния дом бяха положени. Днес всеки един от нас има избор. Думата заедно означава съвместно, ръка за ръка. Нашата Библия пише: станаха като един човек. Готов ли си да живееш в единство с другите? Избрал ли си да живееш с тях като един човек? Всеки е част от църквата, която той подготвя да бъде негова. И да, църквата не е съвършена, но поради смъртта и възкресението на Христос ние сме една несъвършена църква, която гледа към съвършеното бъдеще с Христос на небето.